Казвам се Виктор Кирков, занимавам се с спортен маркетинг и мениджмънт. Може би най-значимият и най-популярният проект това е Отбор на надеждата, който всъщност цели социална интеграция на младежи в неравностойно положение чрез футбол. За мен бавният живот е живот, който отделяш не време на детайлите, а именно тези детайли, които те правят щастлив. Независимо дали това време е прекарано с приятели, с семейството, дали е прекарано с работата, която в конкретен случай при мен е и хобби, дали е прекарано с спорт, това няма никакво значение. Добре прекараните мигове с семейството ми са най-вече споделените емоции. Отдавна вече не си подаряваме материални подаръци, а се стремим да си подаряваме прекрасни изживявания.